Христос воскресе, драги зрители! Дори в тези тежки времена не бива да забравяме традициите, особено по празници. Нищо, че тази година отбелязваме Възкресение по различен начин. Както неведнъж е ставало дума, обитателите на британските острови са сред най-ревностните последователи на старите обичаи. Някои от тях може да ни се струват странни, други пък забавни, но при всички случаи би трябвало да изпитваме уважение към подобно постоянство. Стане ли дума за храна, британците може да не са толкова прочути с кулинарните си умения като други народи, но и те си имат своите специалитети, с които се гордеят. Един такъв са сладките кръгли хлебчета или кифлички, наречени Hot Cross Buns и поднасени на Разпети петък, не само на острова, но и в Ирландия, Австралия, Нова Зеландия, ЮАР, Канада и Индия, т.е. в страни принадлежали дълго към Британската империя. Хлебчетата представляват най-често малки кръгли тестени топчета, украсени с кръст и умесени с стафиди или други сушени плодове и различни подправки. Кръстът символизира мъченическата смърт на Исус, а подправките трябва да напомнят на вярващите за благоуханните треви, поставени върху тялото на Христос, преди то да бъде положено в гроба. Първото писмено свидетелство за Hot Cross Buns в Англия е от 1733 година, но от други източници знаем, че те са се правили и преди това. Има сведения, че много протестантски крале са искали да ги забранят, опасявайки се, че те са символ на католицизма, който са искали да изкоренят. В онези времена пекарите са правили хлебчетата от същото тесто, с което са правили и нафората за светото причастие. Забрана обаче така и не била издадена, тъй като хлебчетата били прекалено популярни и то не само сред католиците. Затова кралица Елизабет I разрешила продажбите им, но само в дните около Великден и Коледа. Ембаргото се задържало до началото на 17 век, когато Hot Cross Buns вече са се предлагали едва ли не на всеки ъгъл и стрували по едно пени. Според народните поверия хлебчетата имали свръхестествени сили. Опечени за Разпети петък, те не се разваляли и не мухлясвали цяла година. Освен това служили и за панацея за всякакви болешки, а моряците ги взимали със себе си на борда, за да се предпазят от корабокрушение. Всяка домакиня закачвала няколко хлебчета в кухнята, за да пази дома от пожар и други природни бедствия, както и за да гарантира, че умесените през следващите дни хлябове ще втасат. Някои суеверия са запазили почти до наши дни. Така през 1855 година един лондонски вестник пише, че млади неумъжени дами прибирали по едно хлебче, на което преди това си глабили отбелязали датата в гардероба, тъй като вярвали, че ако го опазят цяла година, то през следващата ще минат под венчило. Хлебчета, украсени с кръст, са се консумирали на острова още преди покръстването, научаваме от историците. Саксонците, дошли в ранното средновековие, ги приготвяли в чест на богинята на пролета Еостра, от чието име идва и английското наименование на Великден – Истер. По-късно християнството налага своя отпечатък върху езическите вярвания и така празникът на пролетните божества се превръща в празник на Възкресението Христово, а кръстът върху хлебчетата става символ на новата вяра, както и на взаимодействието между земята, хоризонталната чертичка и небето, вертикалната, между човека и Бог. За направата на Hot Cross Buns са нужни мляко, брашно, масло, сол, захар, слънчогледово олио, мая, едно яйце, стафиди, портокалови корички, една ситно нарязана ябълка и малко канела. От млякото, брашното, маслото, яйцето и захарта се приготвя тесто, което трябва да е сравнително твърдо. След като в таса към него се добавят останалите съставки, а после се оформят топчета с тегло 75 грама. Кръстът или се врязва с нож, или се прави от тестото и се залепва отгоре. Пъкът се 20 минути на 200 градуса, а след като се извадят от фурната, се намазват с разтопен мармалад от кайсии. И тъй като Великден вече отмина, можете да си ги направите за някоя слънчева неделна сутрин, защото ограниченията, наложени от Елизабет I, вече не важат. Добър апетит!